Olur. Duruşun. Güzel. Şuşka. Hı? İmamım var ama işte az kusam sikbet minut. Aslında mogli го... Е, да, генерализировач. Не мога да го дам на всеки пристъп, защото трябва... Да, имам, аз без него не бързам. Имам всякакви, имам диазепам, имам и дозволам, имам буколам, имам всичко. Не, просто си е. Просто си е време. Дошло си е време. Нямаше, аз не виждам преди. А, нямаше. Нямаше, имаше после. Излизаме на площадката после това. Не, по време на терапията. И по време на терапията имаше два пъти. През останалото време беше малко, просто в малко по-късните часове, и то, защото тогава сменихме дозировката, разместихме хапчетата, за да и те промени часа. Ще спря да ги прави след етап, ще ги прави след това. Виж къде бе. Виж къде. 2 минутки. А, супер, излез. Сега снимаш ли? Да. Тя излез. Заспа. Ама също трябва да слава кучка. Приключихме с гимнастиката за днес. Не се жалявам. Ама ти не си виновен, а ти да си... Не, не, не. Не е това, бе. Просто си... Просто си малко време.